Продължава изборното студио на Евронюс България за технологията на вота и предизвикателствата пред изборната администрация. В следващите часове на изборната нощ ще говорим с следващите ни гости. При нас са изборните експерти, политолози Иван Янушева и господин Даниел Стефанов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добре дошли. Точно 145 машини, поне така казаха от Централната избирателна комисия, имат проблеми с тях, но това няма да окаже влияние върху крайния резултат. Как вие видяхте, все пак хората насочиха ли се към машините или избираха според предпочитанията си и хартиената бюлетина? Видимо е, че хората започнаха да свикват с машините. Сега виждаме, че има около 1% от машините, които създадоха някакви проблеми. Ако сравняваме с международните, с практиките в други държави, където се използват машини, това не е кой знае колко голям проблем. Още повече, че ние имаме план Б, имаме разписки, които да удостоверяват, имаме възможност хората да гласуват с хартиени бюлетини. Но не това е най-голямото предизвикателство и най-големия проблем. Ние продължаваме да виждаме, че секционните избирателни комисии не спазват елементарни правила, като това да сложат печати върху бюлетините. Много сериозен поглед изобщо към това как организираме изборния процес, какви правила имаме, има ли смисъл изобщо от част от тези правила да се прилагат по този начин, но това е разговор, който трябва да проведем очевидно в по-спокойна обстановка. Ние винаги сме казвали с вас, поне този разговор сме го водили многократно, че трябва да има една постоянна изборна администрация, която да е подготвена, а не да говорим едно дали ядро има печат от хора. Върху бюлетината или не. Едно ядро от хора, поне, които знаят какво вършат в рамките на изборния ден. Виждаме, за съжаление, че го нямаме това, но трябва да видим по-нататък как ще продължи процеса. Господин Стефанов, имаше данни тази сутрин, че в последния момент са търсени членове на секционни комисии, тъй като са отказали и сплашени от количеството работа, което трябва да свършат за този вот 2 в 1. В същото време пък едно нестандартно решение как да бъдат стимулирани членовете на комисии, в които няма грешки в протоколите след края на изборния ден. По 25 лева ще получат, те казаха от Централната избирателна комисия. Допълнително, да. Какво ще реши това допълнително стимулиране и изобщо възможно ли е да реши проблема с протоколите? Ами, този проблем всъщност е доста сложен. Той наистина не може да бъде решен с този бонус от 25 лева. Проблем е доста по-сериозен. От една страна е сложността на протокол, който ни постоянно повтаряме, че трябва да се улесни, трябва да стане по-разбираем и така нататък. И това не става. От другата страна е това, че ние продължаваме по един същи начин да рекрутираме тези хора, по един същи начин да ги обучаваме. Ако се върнете 91-а година, тогава имаше цветни бюлетини и това беше единственото нещо, което те трябваше да направят. Да проброят сините, червените бюлетини и да впълнят един доста елементарен протокол. В момента те трябва да боравят с една доста по-сложна бюлетина, в която валидността е доста по-трудна за установяване. Трябва да броят преференциален вот на тези избори. Трябва да го направят това два пъти, защото имаме два преференциални вота. Трябва да се разправят с машината и с видеонаблюдението. Значи, сравнете отговорностите, които им са имали. Прекъсвам ви, запомнете си мисълта, защото ще чуем първите изявления след края на изборния ден лидера на БСП Корнелия Нинова. Избирателна активност, която е поредният много тежък знак към всички политически партии, към цялата система. И че всички трябва да си направим извода от това и да вземем мерки. Второ, да благодаря на всички, които ни подкрепиха, на нашите активисти, членове, симпатизанти, доброволци, на всички тях благодаря за прекрасната кампания и за усилията и труда. И разбира се, да поздравя онези, които излязоха и гласуваха, макар и не за БСП за България, защото упражниха най-важното си право, правото на избор. Позволете резултати, действия от тук нататък да коментираме след като излезат окончателно нещата. Появихме се от уважение към вас, защото отдавна сте тук, от уважение към избирателите, към нашите членове и симпатизанти, за да поздравим и да благодарим. Но от утре нататък, като излезе окончателно резултата, сме на ваше разположение напълно. Все пак ще бъдете ли ще има опозиция или ще е възможно да участвате в кабинет този път и в някаква вид коалиция? Мисля, че излишно след 10 години борба с модела ГЕРБ да ме питате дали бихме подкрепили ГЕРБ. Не. Друга партия? Благодаря ви и ще ви поканим. А предвид искате избирателна активност на ръба на криза на демокрацията? Чухме първия коментар на председателя на БСП Корнелия Нинова след края на изборния ден. Тя обърна внимание на ниската избирателна активност и от тук ще продължим разговора с нашите гости. От какво е следствие тази ниска избирателна активност? От недоверие към изборите, от недоверие към политиците, от безизходната ситуация политическа, в която се намираме?
Вижте, политиката не е физика, няма някакви природни закони, но все пак има някакви правила на играта. Ако правиш толкова често избори, колкото ние правим в България, и те произвеждат едни абсолютно нестабилни управления, ако партиите вече всяка кампания се фокусират единствено върху твърдите си ядра, е нормално активността да не е особено висока и да пада. Така че нищо изненадващо толкова не се е случило. И аз не мисля, че трябва да се фокусираме толкова много върху самия процент, но трябва ясно да си дадем сметка, че активността в България пада и затова има два основни проблема според мен. Един е политическия, който споменах, другият, за съжаление, е много ниското доверие, обществено доверие в честността на изборния процес. Нещо, за което ние също трябва да започнем да говорим и да го поправим по някакъв начин. Ма в крайна сметка ние първо отрекохме бюлетините, защото те се по един и начин и друг се манипулират или се фалшифицират. Да не говорим за старите тези технологии с индийската нишка и така нататък. След това дойдоха машините и тя ги взривиме. Тогава как да гласуваме? Ние може да гласуваме както искаме. В смисъл, може да гласуваме и с хартия, и с машина. Въпрос е някакси да има консенсус, че това поле трябва да е свободно от политика. Защото то в момента не е. То няма експертност на това поле в момента. Има само политика. И освен това виждаме, че има някакви натрупани проблеми. Аз ви давах този пример с бюлетините и с комисиите. Просто да ви покажа, че ние не си решаваме проблемите. Те се трупат и ние започваме да се изненадваме. Защо трябва 25 лева, защо трябва да се повишат заплащането, защо протоколите са в този вид на всички избори. И ми хубаво, ако сравните протоколите от преди, не знам, 3-4 години и сега, този разговор го водим не знам вече колко години. Мога проведем същия разговор с на тема избирателни списъци. Аз съм завършил университета 2006 година. Моята дипломна работа е за точността на избирателните списъци. В момента може да проведем абсолютно същия разговор без никакво развитие. И съответно няма как... Имаше абсурд, дори съжалявам, че се взимам само аз думата, нали? Но да ви допълня, че имаше абсурд, че избирателите в списъците са повече, отколкото преброението от населението от миналата година. Е така. Не, вижте, две са основните, два кръга от проблема всъщност се очертават. Освен доверието в изборния процес, което е резултат от начина, по който се организират избори, от начина, по който провеждаме или по-скоро не провеждаме адекватно предизборна кампания. Но другия ключов, фундаментален проблем е начина, по който политическите партии функционират. Разминаването между семплите даже, мога да кажа, обещания в техните предизборни анонси, дипляни, програми или каквато степен на обещания имате там формирана. И това, което политическите партии извършват след това, бидейки, участвайки в управлението. Това голямо разминаване между обещания и действия на партиите в допълнение с начина, по който протича изборния процес, ни води до резултатите, на които сме свидетели, изключително ниска избирателна активност. Няма как да бъде другояче, когато имаме предизборни кампании, фокусирани основно върху това, дали директно от партиите или чрез проксита да се провежда черен пиар и негативна кампания срещу политическия опонент. И ако това се прилага като тактика от всички политически партии, няма как да мотивираме избирателите да отидат на изборите. Ако провеждаме избори през 3 или 6 месеца, без да променяме начина, по който, без политическите партии да променят начина, по който виждат своята роля в управлението, няма как да имаме друг резултат. А иначе, когато се вгледаме вече в конкретни технологични проблеми, свързани с технологията на изборния процес, избирателните списъци са темата, която на първо място винаги експертите поставяме като нерешен проблем. Ние вече няколко години сме в ситуация, в която виждаме, че данните на Националния статистически институт показват по-голям брой избирателно население, включително хората под 18 годишна възраст, отколкото броя на избирателите, включени в избирателните списъци. Сега всички сме наясно, че тези списъци включват и хората с избирателни права в чужбина, но българската държава е в ситуация, в която на първо място няма яснота къде живеят нейните граждани и какви са нейните общности в чужбина. На второ място, когато стане въпрос за избори,
виждаме, че това отваря поле както за манипулации в някои отдалечени населени места, но още повече за спекулации от страна на политическите партии, които не са доволни от изборния резултат, за спекулации за това, че видите ли се злоупотребява. Въобще, намираме се в ситуация, в която политическите партии дълбаят дъното все повече и повече. А кой печели от това? Кой печели от това тези въпроси да остават нерешени години наред? Виждаме, че популистските политически партии, ГМО измислени политически проекти са тези, които успяват да се възползват много ефективно от тази ситуация. Финални думи от господин Стефанов. Вижте, дайте да завършим и с нещо позитивно. Няма толкова много държави в Европа, които са провели толкова много избори за толкова кратък период от време. Значи изборите все още работят. Надяваме се, че това, което сега ще последва, което не съм сигурен как ще изглежда броенето на гласовете, протоколите, то няма да създаде много високо доверие в резултата. Но все пак трябва да имаме предвид, че все още има инструмент, който работи, избори. Хората, макар и с по-малко участие, участват, отзовават се. Не сме на улица да решаваме основните си проблеми. Така че нека да започнем един по един да решаваме тези проблеми в следващите месеци. И ние нямаме друг избор. Трябва да седнем и да ги решаваме, за да можем в край на краищата на следващите избори, които се надяваме не са толкова скоро, да има повече хора, които вярват в резултата, повече хора, които ще се явят в изборния ден и нещата изгледат малко по-добре. Благодаря ви за позитивния поглед в края на разговора. Даниел Стефанов и Ваня Нушева бяха наши гости. Трябва нещо да се промени, казвате. А сега отиваме към Бургас. След малко ще отидем към Бургас към и продължаваме след това.